Сега Рикардиньо, Фабио Лим и Евертон са опции. Пред него Рикардиньо директно стреля, топката минава близо. А да не пропускаме, че се и разписа срещу пловдивчани и миналата кампания в плейофите. Първо негово попадение в професионалния футбол. А освен това и бе гол на 18-ти различен футболист на Локомотив Пловдив през той сезон. Мичин Тело вече има такъв и сега бележи още един. Димитър Илиев, подаването към Лясков, имаше достатъчно време. Левия краен бранител да види къде се намира Мичин Тело, да има добър тайминг на паса. И оттам нататък централният нападател трудно можеше да сбърка. За да се държи самия противник в постоянно напрежение. Този път центрирането стига до играч на Левски, който праща топката във вратата. Без никакво съмнение, бразилецът е един от играчите в Левски, които най-добре могат да играят с глава. И сега го демонстрира. Асен Митков. Много добро подаване, което стига до Рикардиньо. Ще може ли да реализира бразилецът? Отговорът е да! Добре действа и Рикардиньо, който се вклини в тази зона между двамата централни бранители на смърфовете. А завъртващия удар си го биваше. Четвърти гол на Рикардиньо срещу Локомотив Пловдив. Патрик Габриел Галчев. Успява да елиминира много добре Евандро и сега стреля. Топката тупна коварно, точно пред Кристиан Томов. Патрик Габриел Галчев сега е свободен в дясно. Варин Петков продължава да изчаква. Чак сега подава своя съотборник, който директно стреля. Но сега се фокусирам върху това, което се случва на стадиона в паркулата. Меко подаване. Димитър Илиев играе с глава в ръцете на Пламен Андреев. Сега внимание. Много добро първо докосване от футболист на Левски. Това е Фабио Лима. Подава към Евертон. Той срещу Ангел Лясков. Евертон стреля. Ангел Лясков успява да намери Джавател Джимели, който без да губи време шутира.